Днес искам да ви покажа една много лесна техника, която помага да освободим емоциите и просто да се изчистим, да се освободим за кратко. Поставяме или едната длан, другата ръка може да отпуснете, или двете длани върху корема и ако усещате някаква емоция, ако нещо емоционално, по-тежко се е случило с вас или просто енергията, вибрацията ви е такава, усещате се паднали долу, намерете удобно местенце, изправете гърба и започнете да вдишате с корем, представяйки си как изпълвате корема и когато сте готови на издишане, издишайте през отворена уста. И продължавате. Дишвате, изпълвате корема, фокусирате се върху него, издишате. И опитвате да се представите как на всяко дишване изпълвате това място, зареждате го, на издишане освобождавате и сякаш през дъха, през устата излиза всичко, което вече не е необходимо, всичко, което не ви служи, всичко ненужно. И може да продължите така дори само за няколко минутки или няколко повторения. Ще усетите колко силно се разхлабва тялото, колко се отпуска. А можете просто да оставите дланите върху бедрата, обърнете. Ако успявате да се дишате спокойно с корема и издишайте всичко, което не ви е нужно. Освободете тялото, нашите емоции е важно или да ги изкажем, или ако не успеем да ги изкажем, то поне да ги издишаме, да ги освободим от себе си. Прилагайте това във всички едни моменти, може би поведнъж на ден, поне имаме такава ситуация, когато нещо преживяваме или нещо задържаме и работете, помагайте на себе си, за да сте ползотворни и за другите. Ом!